Пикай на воля! Пикай на воля! Пикай на воля! Здравейте хора! В днешното видео ще играем на Roblox. Джордж още ми има рожден ден. Ето го. Матош верно се е изпикал. Виж, Джордж 8 е толкова строг и винаги, когато види нещо лошо в къщата, заплашва с пистолет. Не е смешно. Виж? Това в инвентара има толкова много пищаци, че може с един пищац... Помощ! Помощ! Умираш сега и се телепортираш на фонтана. Разпълни се! Разпълни се! Няма да правиш турти, чунове, батко! Да, бат! Да, бат! Да, бат! Да, батко! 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 Умирам, батко! Идваме, батко! О! Кой ще влезе на врата? Дядо водка ли чух? Само не ме стреляй, иначе пак ще те гръмна с пушката. Дядо водка. По принцип трябваше да се казва дядо котка, само че аз го измислих дядо водка. Ей, дядо водка, пищака в мене ръка. О, дядо водка, пищака в мене ръка. О, дядо водка, в мене пищака ръка. О, дядо водка. Правиш. Правиш. Правиш, ма. Ти ли ще ми провалиш рождения ден? С твоите тъпоти. Ей, ще гръмна в газа. Ти ли ще ми провалиш рождения ден? Това понеже ти е в моята къща, няма ми провалиш рождения ден. Ей! Аз няма да ти го проваля. Стига или те скочиш. Ей! Ей, ко правиш, ма? Ко правиш, бе? Джордж 8! Ко правиш, ма? Виж кой ще се забъркваш! Войната започва! Без войни, батко! Без войни, батко! Джордж 8! Тихо, това не е война! Просто се заплашвам. Ко правиш? Ко правиш? Помислиш, Ма ти знаеш ли, че мога да се задралям? И аз мога. аз съм него в друга. Искаш ли? Аз не ми дава пистолети, бе! Джордж 8! Искаш ли? Ела, искаш ли гръмна чакъров 7? Не! С Богом чакъров 7. С Богом. Аз! Не! Чакай! Аз имам спирт за твоя. Да знаеш, да го беше дал по-рано на Джордж. Той сега ще се върне. Няма да го дам на Джордж. Моят пистолет не работи за дръжки. Ама. Къде оти? Джордж 8 провери за него. Даже ще те закарам. Ела. Ще те закарам да се увериш, че не е тук. Къде? Ела. Къде е такъв зелен? Той умря. Ела. Ще ти го докажа. Окей. Какво стана? What? Той просто умря. Той в гробищата ли? Не. Да, потърси го в гробищата. Май там. Окей. Чакай. Качи се в колата ми. По-скоро тя е на чакъров 7. Който не е жив. Не, и той се казва Чакъров 7.
Линейката май идва. Не ме съди в полицията! Идвам! Ти, дано не си умрял да носи цена. Ти го уби! Да, убих. Но ти ще си следващия. Горе ръцете! Най-добрият приятел. Горе ръцете! Той не е тук. Горе ръцете. Твоята атака нищо не ми пука. Че аз имам щит. Аз имам щит. И не можеш да ме убиеш. Нито нищо. Аз вече съм безсмъртен. Виж, че Джордж 8 го няма, нали? Къде е? О, кой е там? Какво е? Има в този гроб. Няма никой, казах. Ела вече в къщи да си довършим партито. Окей. Казвам ти, не повече, до година не приемай покани за рожден ден от Джордж 8, защото той е пълен идиот. И е много лош. Да, той обича към 7, най-добрия ми приятел. Ела. Добре, телепортирай се, ако искаш. Да знаеш, той не е. Той къде? Къде? Няма го, казвам ти. Колко пъти да ти кажа? Значи е лепно от играта просто. Не е лепнал. Виж, че къщата е негова. Добре. И колата е негова, пък я карам. Дисконектва да ми само. Само дисконектва. Почна да ми дисконектва. Ма ти сега от играта ли излезна? Защото ми дисконектва. Опитвам се пак да те джойна, ама Хора... само дисконектва. Крия се. Стига си ми дисконектвал. Джордж съм там се крия. И Джордж осъм е против. Вече не ми дисконектва. Да. Аз идвам да спотира. Приятел. Гъча кръв от тебе. Айде стига. Айде. Ди ме джойна. Влизах, аз влизах. Вече съм тук. Да видя, дядо Водка се завърна. Дядо Водка. Да, той такъв си. Дядо Водка, мотка. Дядо Водка, мотка. Водка. Къде е той? Дядо Мотка. Моя приятел. Къде? Това е Джордж 8. Хора. Ще предлагаш щита много. Пушка. Аз имам по-силен пищак от твоя. И вече... Аз имам щит. Ай! Аз теб сега ще убия. Аз съм в колата. Ще изкужа на парчета. Силен пищак. Аз отивам да ти спора. Окей, къде отиде? Аз съм в. Ето ме.
Ето ме. Бе. Нищо не можеш да ми направиш. Аз отивам да грабна най-силния пистолет. Винаги. Ела. Отивам в него. Ела, ще ти призная. Окей, какво става? Преми ми поканата. На кола? Заглушка. Вече се телепортирах него. Знаете къде е Джордж 8 вече. Алекс, ако искаш да знаеш къде е бил Джордж 8, сега левни от играта. Ето го Джордж 8. Ако искаш да видиш къде е бил Джордж 8, тоест къде е бил Чакъров 7, гледай видеото до края. Накрая се вижда къде е бил. И от мен и от Алекс, приятели, чао! И да знаете, скоро това излиза. Не го пропускайте. Най-силният пистолет. Чао!